рубрика по върховете на МВР. Здравейте, понеделник, това са новините на Нова. И така, премиерът уволни шефовете на гранична полиция заради обществена поръчка, възложена на трафикант. Освен срам, друго не мога да кажа. Тези, които арестуват, след това да участват в обществени поръчки. То звучи като виц. И пак, бухалки на пътя, двама пребиха шофьор на кръстовище в Пловдив. Стигнаха ма и последва, смисъл, побой и удари с бухалка. Бившата мисис България Анита Мейзер заподозряна за смъртта на съпруга си. Надежди за български успехи в Рио, двама лекоатлети на крачка от медали. Уволнение в МВР. Чистката идва след скандалната обществена поръчка, при която обвинен в нелегален трафик на бежанци е избран за законен превозвач на мигрантите. Велина Сашева работи по темата. Велина, обясни ни. Здравейте! 34-годишният Григор Григоров беше задържан преди около месец и половина, защото полицаи го хванаха да превозва незаконно около 65 нелегални мигранти в един от автобусите на автобусната си фирма. Вчера обаче се оказа, той е под домашен адрес и се оказа, че тези дни, докато е под домашен арест, е сключил договор с граничната полиция за около 200 000 лева и според този договор може законно да превозва бежанци от един бежански лагер в страната към друг. Противоречието идва от там, че той печели обществена поръчка за превоз на бежанци вътре в страната, а е обвинен точно в обратното за превозването им през границата. Премиера се засрами от гафа на граничните полицаи да изберат такъв непроверен превозвач и уволни гранични полицаи наред. Ако някой ни спаси България, това ще е Господ. На голяма Богородица премиера се смири пред гафа на граничарите. Освен срам, друго не мога да кажа. Първо се засрами, после разпореди шефа на граничната полиция Антонио Ангелов и заместника му Йотко Андреев да си ходят. Усилията, които полагаме всички, изведнъж заради някакво недоглеждане или някой, който си е правил далавера, не мога да кажа какво е, защото Бъчварова проверява в момента, но трябва да се понесе веднага отговорност. На вътрешния министър се наложи да понесе своята част от срама, но без оставка. Нейната отговорност е да ги уволни днес. И тя прие оставките. Сега ще мисли за новите. Какво не ще ги поставя аз? Това е работа на министъра да прецени и да постави този, който няма да допуска тези, които арестуват, след това да участват в обществени поръчки. То звучи като виц. А бежанският виц никак не е смешен. Автобусите на Григор Григоров първо превозвали бежанци незаконно през границата. Хванали го, обвинили го, после подписали договор с него. Пак да превозва бежанци, но законно до лагерите. Вчера, докато уплътняваше домашния си арест с ремонт на един от автобусите си, Григоров не поиска да каже как е станало нито обвинението, нито договарянето след това. Отново телевизия ви безпокоя. Аз само ще ви помоля, ако обичате, да не снимаме. Нали знаете защо ви търся? И предполагам, но моля ви да не снимаме. Добре. Изключваме камерата. След уволнението си, граничните полицаи също отказаха да обяснят защо си загубиха постовете. А премиера завърши, както и започна, с голяма Богородица. Малко на празника паднаха глави, ама какво да правим? За бежанците около нашата граница премиера обясни, че Турция не е длъжна да ги държи на своя територия. Затова и ние се стремим да пазим добри отношения с южната ни съседка, да не се наложи сами да се справяме с около 3 милиона нелегални мигранти. Според Борисов и Европа не е спазила до край оговорките си с Турция. Затова с Брюксел сме хем остри, хем дипломатични, но без да преминаваме границите на добрия тон. За казусът с уволненията в гранична полиция, Велина Сашева, благодарим за това. 40 нелегални мигранти бяха задържани по обед на едно от възловите места в Бургас на изхода за София. Групата от няколко семейства с много малки деца е била натъпкана в два луксозни джипа с софийска регистрация. Арестът на мигрантите, които обявили, че са от Ирак, идва ден след като МВР обяви, че започва специализирана полицейска операция по българо-турската граница заради засиления миграционен натиск. Откъде ги натоварихте тези хора? Откъде ги натоварихте и по колко им взехте?
Криминалната тема. Бившата мисис България е обвинена в убийство. Неочакваният брат в разследването на смъртта на културиста Николай Димов настъпи днес. Според прокуратурата, убила го е жена му Анита Мейзер по време на секс. Първоначално Анита Мейзер твърдяла пред разследващите, че двама познати на убития се качили в мезонета в нощта на инцидента. Самата тя отишла до магазина и като се върнала, намерила Николай мъртъв. Няколко часа по-късно обаче криминалистите опровергали. На записите от камерите се вижда, че Анита и Николай се прибират около 1:30 след полунощ и до сутринта никой друг не е влизал в луксозната сграда. В 6:30 идва полицията. По непотвърдена официална информация, при огледа на местопрестъплението, съпругът на Анита Мейзер е бил вързан с свински опашки. В процесната нощ по непредпазливост се причинила смъртта на пострадалия вследствие на умишлено нанесена средна телесна повреда, изразяваща се в причиняване на разстройство на здравето, временно опасно за живота. Детайли около смъртта на Николай Димов в прокуратурата отказва да съобщи. Източници наново обаче уточниха, че смъртта е настъпила вследствие на груба сексуална игра, а свинските опашки са били ползвани по взаимно съгласие. Точната причина за смъртта е предмет на назначената вече съдебно-медицинска експертиза, която по обясними причини 24 часа след деянието не може да бъде готова. След убийството, бившата мисис България е била задържана за 24 часа. Запознати твърдят, че в хода на разпитите Анита Мейзер сама е признала вината си. Повдигането на обвинението обаче се забавило заради ангажименти на защитника й. Наказанието за това престъпление е от 2 до 8 години лишаване от свобода. За новините на Нова, Нивелина Няколова. Поредни хулигани на пътя пребиха шофьор заради засечка на Централен Пловдивски булевард. Зачесяват ли отново подобните инциденти? Въпрос към Десислава Георгиева. Здравей, Деси. Добър вечер. Намирам се на кръстовището на булеварите Цар Борис и 6 септември в Пловдив. Именно тук с нощи към 9:30 става поредната арена на юморичното право между шофьори заради спор на пътя. Колко точно са жертвите на тези инциденти, МВР статистика няма. Нашият екип обаче преброи над 10 инцидента само от началото на годината. Хронологията на последния такъв разказваме с кореспондентите от Пловдив сега. Всичките бяха с палки. Юморичното право измести органите на реда в споровете на пътя. Шофьорите вече не се свинят при най-малко неудобство да извадят бухалка и сами да раздават правосъдие. Аз лично го отдавам на това, че културата на самите водачи и на самите граждани в България като че ли малко деградира. Поредната жертва на хулиганите е 25-годишният Каприел Папазян, пребит заради засичане на централно кръстовище в Пловдив в неделя вечер. Изпривариха ме отдясно и ме засякаха пътя, когато се връщаха в средната лента. Бипнах, той ми показа среден пръст, след това като спряхме на светофара, на следващия светофар, свалиха джамовете, започнаха да обиждат. Последвало отбиване на светофара и брутална саморазправа. Горе-долу с моите услужения, малко по-високи, изгледнаха и започнаха да нанасят удари по колата и по мен. Чупат задно обзорно стъкло, едното лице с бухалката, а другото с крак. Тук имам леки следи по носа, тук по окото, смисъл малко синьо, имам някакви следи от удари по тялото. Нападателите са задържани за 72 часа и най-вероятно ще бъдат съдени по бързата процедура за хулиганство. Излезна един човек от един джип, каза полиция, след като излезна човек, малко след това спряха, отвориха едното момче, което беше с бухалката, беше си оставил бухалката да държи в моята кола, отвори моята кола, взима си бухалката, качиха се и тръгнаха. Докато отивах към колата, успях да им запиша номера. Само за последните 3 дни това е втори случай, в който шофьори пребиват колеги заради спор на пътя. В петък вечер шофьор на автобус се оплака, че е бил заплашван, а автобусът му е бил потрошен от друг агресивен шофьор с бухалка. Оказа се, агресорът с бухалката бил самият шофьор на рейса. В хода на този инцидент шофьора на буса въпросната тръба водопроводна започнал да я размахва. Били са разменени взаимни реплики, псовни и прочие. Чувствам се наранен, че тръгвам да се защитам си место, а лежа 24 часа в полицията за няма нищо. Прокуратурата сега ще мисли дали и за какво да повдигне обвинение на шофьора на автобуса.
Дали биячите на Каприел Папазян ще останат в ареста, ще стане ясно в сряда, когато съдът ще гледа мярката им за неотклонение. Информация на Десислава Георгиева от Пловдив. Благодарим ти. И отново жертви на пътя. Тричленно семейство загина късно снощи при тежка катастрофа край Берковица. Автомобилът е бил управляван от 20-годишно момче. Близо до разклона за село Мездрея, по главния път за Берковица, приляв завой и с несъобразена скорост, младият шофьор губи контрол над автомобила и навлиза странично в насрещната лента. Там се удря в друга кола. На място загива шофьорът и неговата майка, а тази нощ в Монтанската болница е починал и бащата. В другия автомобил са пътували трима души. Те не са ранени. 40% от третокласните пътища у нас са в окаяно състояние, призна шефът на пътната агенция. Според него, ремонтите им ще се съобразяват с натовареността и трафика на всеки участък, но къде ситуацията е най-критична? Ще стигнат ли парите за ремонти? Сега, Николай Василковски. Действително, от лоши пътища в България не можем да се оплачем. Има ги буквално в цялата страна. Най-критично обаче е ситуацията в района на Разград, Силистра, Плевен, Монтана и Видин по пътя към Дунав мост 2. По тази причина още през април правителството отпусна 100 милиона лева, с които да се закърпят 240 км републикански пътища, предимно втори и трети клас. Сега с нашите кореспонденти ще ви разходим и с някои части на страната, за да видим най-критичните места. Второкласен път към Дунав мост 2. Дупките се редуват с кръпки, а до кръпките още дупки. Основен ремонт тук не помнят от години. Имат само пари и къде потъват? Госпожа Павлова да се замисли малко. Картината не е по-различна и в селата по пътя. Дори и спешната помощ трудно стига до тук. Ще дойде, ама ако се не струши. В района на Чирпан, републиканският път от село Върбица е затворен, но се използва по необходимост. Взимат винетки, взимат данъци, взимат абсолютно всичко. Лунен пейзаж. Пътя по Европа, най-лошия път по Европа, който съм минавал. Четите ми джанти се изкривиха, две гуми се спукаха. Като и пари ми коства около 150 лева. Тръгваме от Костенец към Боровец и Самоков. Над 30 км второкласен път. Малко след село Радоил попадаме на това опасно пропадане на пътното платно. Виждаме в какво състояние е настилката. Може да се погледне и към мантинелата, която буквално виси във въздуха. Очевидно е, че това пътно платно и пропадането не е ново. Старо е, укрепено е по някакъв начин, но това укрепване няма да издържи дълго. Ремонти тъкат на много места. Приоритетните участъци се избират според тяхната натовареност. Добре познатите кръпки обаче не са добър вариант, признават от пътната агенция. Кръпката има гаранция една година. Стария асфалт до новата кръпка реално почва да се разрушава и се отваря нова дупка до новата кръпка. На пари се разчита от оперативна програма Региони в растеж и от държавния бюджет. Годишно нашата страна има нужда от около 600 милиона лева за текуща поддръжка на пътищата. Правителството изключително много разчита на системата от тол такси. Процедурата за избор на изпълнител вече два пъти се провали, но сега тази седмица предстои да бъде стартирана отново. Ако до пролета бъде избран изпълнител, той ще има 18 месеца за да изгради изцяло тази система. Добре, ще видим. Николай Василковски, благодарим за информацията. Канал на вода се влива в язовир Искър. Мръсният поток идва от град Самоко. Вече няколко месеца отива в язовира вместо към пречиствателната станция. А проблемът според отговорните от ВИК Самоков е в запушването на мръсния канал на източната част на града. Река Искър също е видимо замърсена и в нея освен отпадната вода от канала плуват и всякакви буклуци. Пътят на реката преминава през няколко села преди да се влее в язовира. Водата от него пък отива за снабдяване на София. Веднага след като наш екип попита за този проблем, от ВИК започнаха и ремонт на запушения колектор. Аз съм ги забележил от пролета буклуците, но ми се струва, че този проблем е от доста отдавна. Някъде от 3-4 дни постъпи сигнал. Има аварийна ситуация, колекторът е запушен и затова се предприети действия за отстраняване на запушването. Реката се е превърнала в нещо, което е просто нещо между кал, фекали и малко вода, което не прилича на вода.
Български успех на Олимпиадата. Ивет Лалова отива на полуфинал на 200 метра. Тя спечели своята серия с 22 секунди и 61 стотни. Лалова, която концентрира подготовката си през тази година именно в по-дългата дистанция, завърши като победител. Българката направи леко бягане, в което водеше през цялото време, а в последните метри няколко пъти дори си позволи да се огледа, за да види къде са съперничките й. И още една надежда за България на Олимпиадата в Рио. Тихомир Иванов се класира за финал в скока на височина, а така младият плевенчанин е първият ни лекоатлет, финалист на игрите в Бразилия. Още за успеха на нашия състезател и въобще кой е Тихомир Иванов, това ще ни разкаже сега Златина Захирова. Добър вечер! Добър вечер. След вчерашните класации Тихомир Иванов повтори своето най-добро постижение от скок 2 метра и 29 сантиметра и така се нареди сред 15-те финалисти, които след 2 дни ще се борят за медали. Ние се намираме на базата на Националната спортна академия. Тук това е едно от местата, където Тихомир тренира. От неговия клуб ни споделиха, че в момента Тихомир се разкъсва да тренира на 5 различни места. Освен в София, в родния си град Плевен, той тренира още в Стара Загора и в Добрич, а през зимата тренира и в чужбина. Причината за това хората от спорните среди споделят с неохота, но и с примирение, а именно лошите условия, в които тренират състезателите ни. С 2 метра и 29 см скок на височина през юни Тихомир Иванов е нашият състезател в тази дисциплина на Олимпиадата в Рио. Още не съм осмислил факта, че преодолях квотата за Рио. 2 месеца по-късно Рио е факт. В късните часове Тихомир скача на същата височина – 2 метра и 29 см и се класира за финал. Скокът си състезателят ни споделя в интернет. Думите обаче реши да остави за след финала. На последователите си в Инстаграм пожела лека нощ със снимка от бинтованите си крака за бързо възстановяване. Много съм горда, че моя син достигна до олимпийския финал. Труд граден за години, на които ние сме свидетели, на изпитания. По стъпките на брат си върви или по-точно скача и Михаил, по-малкият брат на Тихомир. Естествено съм горд, няма как да не си горд, просто. Не знам аз, не мога да го пиша това. Пожелавам на всеки да има такъв брат. Родом от Плевен Тихомир Иванов тренира от години в тази зала. Много трудолюбиво, много амбициозно дете, с желание да продължи в големия спорт. В момента заради лошите условия тренировките на състезателя ни гастролират и страната, а зимата и в чужбина. Аз имам групи, които са с дечица по-малки. Искам да идват да тренират, но родителите не й позволяват. При минус 20 градуса зимата, нали, разбирате, че никой родител няма си пусне детето. Борбата за медали в скока на височина е след 2 дни на 17 август от 2.30 часа българско време. На Тихомир Иванов ще му е трудно, защото ако неговият личен рекорд, неговото най-добро постижение 2 метра и 29 см, то насочения за фаворит в тази категория на състезатели от Катар е 2 метра и 40 см. Ние стискаме палци на нашия състезател, разбира се. И трудна спортна битка, но все пак дори участието на финала е победа за Тихомир. Благодарим ти, Златина Захирова. Нова ера в историята на атлетиката. Ямайецът Юсиин Болт спечели трета поредна титла в спринта на 100 метра в Рио, след като постигна 9.81 секунди в дисциплината. Той стана първият лекоатлет в историята с 3 поредни златни медала в късия спринт на Олимпийски игри. След финала 29-годишният Болт заяви, че трябва да спечели още 2 титли, така ще изпълни целта си. Да остане в историята като единственият печелил бяганията на 100 и 200 метра, както щафетата 4 по 100 на 3 поредни олимпиади. А нашата лекоатлетка Силвия Дънекова, която беше хваната с допинг на олимпиадата, е категорична, че е несправедливо обвинена. Часове след като се завърна от Рио, Дънекова сподели в студиото на Здравей България, че не се чувства виновна. Ето какво ще каза тя. Допинг скандалът с Силвия Дънекова избухна след съмнение, че използвала забраненото вещество еритропоетин. Лекоатлетката ни не се чувства виновна. Това вещество, с което те ме обвиняват, няма как да стане от хранителна добавка. Това може да стане единствено и само по инжекционен начин. Uh-huh. Но и затова стоя тук и казвам, че съм невинна, защото аз знам, че не съм го направила. Силвия Дънекова пристига в Рио на 26 юли. Дни по-късно е направена първата допинг проба. Идва пробата от 30, която ми е негатив.
На 1 август идват отново. Трябва да ви вземем кръв. На 9 август всъщност ми казват, че аз съм с положителна допинг проба. Казват и позитивна си, искаш ли Б-проба? Разбира се, че искам Б-проба. До момента те не са ми дали Б-пробата на урината. Тези проби се правят на специални машини, които са общо 4 в целия свят. Специалистите, които разчитат резултатите, също са малко. Не е нормално да позитивираш съмнение. Може да е всичко. Може да е грешка на писеца, може да е грешка на машината, може да са замърсени, да е замърсена самата пипета, защото нали, ти днеска правиш стотици хиляди проби. Според Дънекова, условията за състезателите в Рио са под всякаква критика. 20 дена не съм се къпала с топла вода. С извинение, нали, в туалетната чиния не съм си пускала водата с казанче, а с кофа съм си изливала. А заради допинг скандала лекоатлетката ни ще бъде наказана. Максималното наказание е 4 години. Лично аз смея в себе си, тайно се надявам да ми дадат 2 години, защото ако ми дадат 2 години, теоретично имам шанс да се върна отново в атлетиката и да изчистя името си. Всъщност, разбирате ли, че за да го направя аз умишлено, аз трябва да искам сама да унищожа живота си. Трябва да сте самоубиец, това казвате. Именно, да. В момента живота ми е разбит на хиляди стотици парчета и излизайки от това студио, аз трябва да се опитам да си подредя живота. Политика. Майя Манолова напуска битката за президент. 2 дни преди решаващия пленум, омбудсманът отказа да бъде кандидат на БСП. В емоционално писмо Манолова обяснява, че няма да участва в състезание, в което правилата са подменени от тайни договорки и лични номинации. Създаде се усещане, че съревнованието не е по идеи, а по интриги, пише омбудсманът. А на приятелския огън от съпартийци отговаря директно: аз не участвам в братоубийствени войни. Те са пагубни за своите инициатори и рушат доверието на гражданите в политическата система. Майя Манолова беше една от 6 червени номинации за президент. Оттеглянето и прави почти сигурно издигането на бившия шеф на бойната авиация, генерал Румен Радев. Турски медии взеха на прицел българска политическа партия. Няколко публикации от последните дни подозират Движението за права и свободи във връзки с актуалния враг номер 1 на официална Анкара Фетула Гюлен. Калина Влайкова работи по темата. Калина, какво означават тези статии? Какво успя да разбереш? Това не е първият случай, в който турски медии споменават ДПС в негативен контекст, но този път се тиражират сериозни обвинения, а най-подробно те са развити във вестник Бурса Шехир. Под заглавие «Фето изскочи от ДПС», изданието с очевидна проправителствена насоченост обяснява, че в България връзки на ДПС с движението на Фетула Гюлен се наблюдават. Цитират се активисти на движението, които според публикациите се радвали на опита за преврат чрез свои статуси в Фейсбук. Обяснява се и, че кметове от Движението за права и свободи са поддържали близки връзки с българската редакция на вестник Заман. Знаете, вестник, който от официална Анкара е считан за част от мрежата на Фетулах Гюлен. От материала става недвусмислено ясно, че подозренията са насочени само към ДПС, но не и към техните бивши партньори и днешни врагове в лицето на хората около Лютви Местан, партия ДОСТ. Материалът в Бурса Шехир е от 12 август, а ден по-рано официалната турска информационна агенция, Анадолската агенция, публикува подобен материал, но значително по-пестелив. В него само се казва, че се наблюдават връзки на ДПС с мрежата на Фетула Гюлен. Навсякъде официален източник на тези информации липсва, т.е. не може да се направи извод дали това е позицията на официална Анкара или става въпрос просто за журналистически публикации. От ДПС категорично отказаха да ги коментират с обяснението, че това е пропаганда, а тиражирането й е безотговорно. От ДОСТ също избраха мълчанието. Калина, благодарим за информацията. Калина Влайкова. А в Турция масови арести в съдебната система. Полицията штурмува сградата на съдебната палата в Истанбул в рамките на разследването на опита за държавен преврат. Издадени са заповеди за арест на 173 съдебни служители, а полицаи обискират канцелариите им. Входовете на сградата бяха блокирани, няколко души бяха отведени за разпит. Обиски се извършват и в още 2 съдилища в европейската част на Истанбул. Анкара обвинява живеещия в Съединените щати проповедник Фетула Гюлен за опита за смяна на режима и настоява той да бъде екстрадиран. Десетки пострадали след паника в курорта Жоан Лепен на френския Лазурен бряг. До масовата блъсканица там се стигнало, след като от автомобил били хвърлени фойерверки. Стотици клиенти на многобройните заведения се разбягали панически, а за кратко плъзна услух, че има атентат. Пострадали са около 40 души.
Междувременно евакуация на летище Джон Кенеди в Нью-Йорк. Терминал 8 е бил изпразнен след получени обаждания за стрелба. Не се съобщава за пострадали, а нью-йоркската полиция обяви, че няма никакви доказателства за произведените изстрели. От съображение за сигурност, извънредните мерки останаха в сила часове след евакуацията. И пак в Съединените щати протести и улични безредици избухнаха за втора поредна нощ в град Милуоки. Стигнало се отново до сблъсъци с полицията. С огнестрелно оръжие са ранени най-малко двама души, единият от които е служител на реда. До поредната вълна от протести се стигна след като полицай, застреля в събота чернокож, опитал се да избяга при проверка. Безредиците накараха губернатора на щата Уисконсин да обяви извънредно положение и да мобилизира националната гвардия. Новините наново продължават с още теми от деня. Останете с нас. Наживо, кметска оставка и протести в столичния квартал Младост. Ще спре ли това строежите върху градинки? Малко преди 15 септември училищата масово закриват паралелки. Колко класни стаи и гимназии ще останат заключени завинаги, разказваме в новините. Сега за проблема в София. Кметска оставка след протести в столицата. Всъщност, в продължение на седмици жителите на район Младост се бунтуваха срещу застрояване на зелени площи там. А междувременно към тях се присъединиха и хора от други части на София. Какъв е резултатът сега от Владислава Тричкова? Здравей, Влади! Здравейте! Близо 120 хиляди са жителите на Младост. Както виждате тук, пред общината дойдоха десетки хора, за да подкрепят исканията им. От постерите може да видите какви са те, а именно запазване на зелените площи в квартала. Откъде всъщност започна недоволството на протестиращите? Как се стигна до това премиерът Бойко Борисов да поиска оставката на кмета на района Цвета Авджиев в следващия репортаж? Хората поискаха оставка. Оставка! Оставка! И днес я получиха. За квартал Младост на София съм се разпоредил кмета на този район да подава оставка и ще отиеме на нови избори в Младост. Ако Бойко Борисов не ви беше поискал оставка, вие щяхте ли да подадете? Ами, обмислях и това, защото положението е нетърпимо, особено последните седмици. И с облекчение подавам оставка. А до тук се стигна след множеството протести на жителите в Младост. Всички те се обединиха срещу застрояването на зелените площи в квартала. Искаме поляна, не искаме строеж! Начало на недоволството сложи един конкретен случай в Младост 1. В края на миналия месец единствената в района зелена площ с детски съоръжения бе заградена. От табела на оградата се разбра, че започва строеж на общежитие, а имотът е частен. В момента тече пълна проверка на всички процедури от 2003 година от реституцията до сега и така гарантирах, че докато приключи проверката, строителство няма да има. Проверката по случая трябва да приключи до дни. Доколкото знам от хората, живеещи преди нас тук, това е било детска площадка, т.е. детска полянка. Това си е зелена площ. София се превръща в едно бетонно бунище. Кметът в оставка Цвета Авджиева беше обвинена в конфликт на интереси, тъй като нейният зет преди 3 години е бил управител на фирмата, която е наета да построи общежитието. Кметът в оставка Цвета Авджиева, който ще продължи да взема поста, докато оставката и не бъде официално приета от Общинската избирателна комисия. Владислава Тричкова за протеста на софиянци в защита на зелените площи. Благодарим ти. В Пловдив багери влязоха в Арман Махала и започнаха събарянето на незаконни ромски къщи. 7 постройки бяха бутнати за няколко часа днес. Тежката техника беше охранявана от жандармерия. Акцията ми е премина без напрежение, защото семействата, обитаващи къщите, ще бъдат преместени в ремонтирани общински апартаменти. Те са били предупредени за бутането преди няколко месеца и вече са подали декларации за настаняване в нови жилища. Апартаментите са в Столипиново. Живеещи в района обаче са на мнение, че жилища не бива да се дават просто така. Предстои бутането на още 17 незаконни къщи в Пловдив, в които живеят ромски семейства. Сега образование, училища закриват паралелки. Това поне показват резултатите след третото класиране на седмокласниците. Причината – големия брой слаби оценки. Евомира Пехливанова с още информация за това сега. Добър вечер. Най-много закрити паралелки има в София – 42. Следва Варна, където още след първото класиране през юни месец,
Общият брой на закритите паралелки, както професионални, така и профилирани, е 22. Причината – липса на кандидати. Общо 21 са закритите професионални и профилирани паралелки в Пловдив. В Бургас от септември ще има с 15 по-малко профилирани паралелки в 7 клас, а за 8 все още не е ясно дали ще има промяна. Поради липса на ученици, класовете ще са по-малко и в други градове на страната – Плевен, Перник, Благоевград и Ямбол. С пожелание за добре дошли прекрачваме прага на техническата гимназия Юрий Гагарин в Перник. На есен обаче добре дошла тук ще е само тишината, защото за първи път след 57 години този двор ще остане празен на 15 септември. На времето имаше 1400 ученика. Това беше най-големия техникум в Перник и най-престижния, но до тук са. До тук и с 22 годишния стаж на Михаил в гимназията и не само с неговия. 1 август всички са съкратени. Ние сме зависими от бройката на учениците. Няколко години започна приема да намалява. Така без работа остават 13 учители и още толкова помощен персонал. Чисто новият компютърен кабинет в Монтанското средно училище Йордан Радичков също ще остане празен. Тази година имаше много слаби оценки по математика и съответно не можаха да участват въобще в класирането за тази паралелка. От тази есен Симона ще е част от езиковата гимназия в Благоевград. Искам да уча език и след това да във Франция при братовчетка ми. Практиката сочи, че след 7-ми клас напливът към профилираните гимназии в града е масов, а за паралелките в основните училища като 7-мо почти няма желаещи. Наистина не успяхме да направим план приема след 7-ми клас. Това е профил технологичен. В двора на училището срещаме Богослава. Тази есен ще е в 7-ми клас. От другата обаче и тя решила да се насочи към гимназиите в града. Ще отида в математическата или езиковата? Защо? Ами искам да уча в математическата предимно, защото искам да изучавам математика и смисъл да изведя нещо като архитектура. Добрата новина е, че от до година оценките на изпитите след 7-ми клас се заменят с точки. Така дори и с 0 точки учениците ще имат право да кандидатстват в гимназия. За новините на Нова и Вумира Пехливанова. Новините в понеделник вечер продължават. Ето как. Хиляди вярващи изпълниха храмовете за големия празник Успение Богородично. Българчета обраха медалите на Олимпиада по математика в Сингапур. Днес християнският свят отбелязва Успение Богородично, най-големият летен празник, който се чества и от православни, и от католици. Според Светото писание на този ден Божията майка напуска земния свят, а смъртта е била толкова лека и блажена, че приличала на заспиване. Навръх празника българският патриарх Неофит отслужи литургия в Троянския манастир. В храма бяха дошли близо 5000 вярващи, за да запалят свещ и да се поклонят пред чудотворната икона на Пресвета Богородица Троеручица. След това иконата беше изнесена за традиционното литийно шествие, а патриарх Неофит лично поздрави вярващите. Всички идват с вяра в Небесната закрила на Света Богородица и отправят своята молитва за доброто на техните семейства и на целия наш народ. Зато и колкото е възможно, нека всички пристъпим към чудотворната икона на Света Богородица и да бъдем причастни на нейното благословение. Хиляди християни се събраха за празника и в Бачковския манастир. Много от тях прекараха нощта преди 15-ти там с надеждата, че смятаната за чудотворна икона на Богородица ще ги излекува. Сега казвам добър вечер на Благой Бекриев, който е там. Здравей, Благо! Добър вечер и честит празник на всички. И в този час в Бачковския манастир продължават да се стичат много вярващи от цялата страна. Както виждате зад мен, те се нареждат на опашка, за да се поклонят пред чудотворната икона на Божията майка и да измолят за здраве. Вчера и днес от тук са преминали над 20 000 богомолци от цялата страна. Иконата на Божията майка се смята за покровителка на манастира и се пази тук повече от 7 века. Цяла нощ стотици вярващи останаха будни, за да посрещнат в храма Успение Богородично. Литургията продължи повече от 12 часа, а на сутринта копието на чудотворната икона на Богородица бе изнесено за литийно шествие. Въпреки студа навън, стотици миряни посрещнаха нощта под открито небе на поляните край манастира.
Щом човек е с вяра, студ не го плаши. Сред стотиците вярващи дошли да пренощуват в манастира, срещаме Евелина. Идва чак от София. Разказва, че чудото се случило, след като 22 години чакала, за да стане майка. Молила съм се на Богородица. Ето сега Бог ми даде дар, като него Божи дар. Защото си е Божи дар. Днес отново идва. Но този път, за да се помоли пред иконата за здравето на дългочаканото си дете. Трябва да вярваш силно. Да вярваш, че ще се случи. Това е. Вярата е единственото, което през всичките тези години ме крепеше, че някога ще имам дете. Разболях се от рак, дойдох, помолих се и чудото стана. И от тогава всяка година идвам на този празник да се запала свещичка и да се помола. Тук сме да направим курбан за здраве и най-вече за малката. Да е жива и здрава. Игуменът на Бачковският манастир отслужи и молитва за предпазване от катастрофи и природни бедствия. Помолихме с тази Богородица да ни предпазва от глад, от мор, от земетръс. Виждате катаклизмите, които живеем в момента с природата, климатичните промени. 4 казана с курбан бяха раздадени в манастира. И докато едните се нареждаха на опашка, за да се докоснат до иконата, за други празникът бе на Бачковската чаршия. Сред кебапчетата, скарите и безкрайните веселби. И накрая 7 златни, 2 сребърни, 2 бронзови медала. Спечелиха български ученици на Международната олимпиада по математика в Сингапур. На практика всичките 11 българчета, които отпътуваха за азиатската държава, се завърнаха с медали за България. На първия кръг се провеждаше в Стара. Аз бях в Стара Загора. Там спечелих златен медал с втори резултат в света. На това състезание съм в топ 3 от финалистите с медали от света. На мен забравиха да ми дадат листи и аз се гордея много, че без листи, като смятам 25 задачи на ум, съм успяла да изкарам поне бронз. Значи имаш 2 златни медала преди това. Да, те са от предварителните кръгове. Трудно ли беше много? Еми да, когато си без листи е много трудно. Това е гениално, това е гениално. Това е следващия президент на България. 25 задачи на ум. Да. Сега е време за времето и време за спорт, още спорт, но първо към Гери. Кога ще завали, за да ни разклади малко? Добър вечер, има време за валежите. За момента само слънце и още по-високи температури. След малко и подробностите в прогнозата. Йоана, поема от нас да. Спортните новини. А ние 22 отново тук с вас. Скоро, скоро. Какво още ще се случи? Гледайте късните новини през лятото със специално издание в 22 часа.